Момичета, показвам ви моята находка от Южна Корея. В момента това е хит на продажбите, набиращ популярност сред всички жени, благодарение на страхотна си ефикасност за нашия женски организъм. Една кутия съдържа 60 стикчета с желе от нар. Ето как изглеждат. Това е концентриран продукт. За какво е необходим? За нашата красота, младост, еластичност на кожата, за запазване на колагена и еластина, както и за поддържане на цялостна ни имунната система. Сам по себе си нар е женски плод, но освен всичко друго, тук се съдържа се и концентрирано огромно количество на елагова киселина. В 2 стикчета има толкова елагова киселина, колкото в 26 чаши сок от нар. Елагова киселина е най-важният стимулатор на работа на нашия организъм, за да произвежда колаген и еластин. Също така желе от нар помага за забавяне на старение, за укрепване на сърцето и нашата имунната система, за поддържане и нормализиране на хормонален баланс в женския организъм. Общо взето за всички, които искат да бъдат млади, красиви и обичат сладичко и плодове, това ще бъде вашата находка. Въпросите относно цената и поръчката на този продукт във вашата държава, моля, пишете ми на лично съобщение, аз ще отговоря на всички и ще ви дам малко повече информация как се приема.